Сега ще ви покажа един интересен казус. Днеска един клиент ми звъни, вика, искам лодка с 20 ампера, навсякъде продава с 20 ампера V050. Аз си казвам, как така 20 ампера? 20 ампера вътре много трудно може да се побере. И викам, дай да видя каква е оригиналната батерия. Гледам на оригиналната батерия. Китаец е написал 20 ампера, което на практика е невъзможно да се постигне с 12 елемента. Ето, по 6 елемента, 1, 2, 3, 4, 5, 6 елемента на страна. Общо 12 елемента. И малко се почувствах като търговец, който продава Кока-Кола от 2 литрова бутилка, пък клиента казва, че навсякъде Кока-Колата е продават в тази бутилка и пише, че е 5 литра. И трябваше така по-подробно да му обясня, за да разбере за какво става въпрос. Реших да направя това видео. Ето нашата батерия, която реално е 14 000 мАч, издържа с около 30% повече от батерията, която е китайската, на която твърдят, че е 20 000